Вие здравейте, намираме се пред поредния апарат, който вашата фирма въвежда в Пловдив. Разкажете повече за апарата, каква е неговата функция и как ще се използва от гражданите на Пловдив. Този апарат, както вие го нарекохте, ние му казваме станция за рециклиране. Станция за рециклиране. Точно така. Това е част от нашата инициатива, от нашия пилотен проект за разделно събиране и рециклиране на пластмасови бутилки и кенове от напитки. Стартирахме в три града, в София, в Пловдив и във Варна. Като в Пловдив имаме такива станции в два филиала. Тук се намираме на Цариградско шосе, във филиала ни на Цариградско шосе. И целта на този проект е да отговориме на нарастващи интерес на нашите клиенти за разделно събиране и оползотворяване на пластмасовите бутилки и кенове. Също да покажеме, че една бъдеща депозитна система е приложима в България. Искаме да покажеме, че клиентите са готови да връщат бутилките, срещу което да получат, разбира се, финансов стимул. И сега ще ви покажа как функционира самата машина. Както виждате, просто се връща самата бутилка. 5 стотинки е стойността на върната бутилка или кен. И при приключване на връщането машината издава еко-ваучер, който е платежно средство и може да бъде използван на касата за намаляване на сметката и да бъде платено с него. Какво се случва с бутилките това? Как се преработва? Къде се преработва? Малко данни за самата машина. Тя може да поеме 60 бутилки или кенове в минута, след което бутилките биват разпознавани по баркод, по форма. Има различни критерии. Машината е умна, тя се самообучава. Колкото повече бутилки минава, толкова по-добра става машината от самообучаването си. След което самите бутилки биват разделени в различни контейнери. В момента се разделят на безцветни. Два контейнера за безцветни, един контейнер за кенове и един контейнер за цветни бутилки. И след което самите бутилки и кенове биват пресовани от самата машина и след което се събират в съответните контейнери. След това контейнерите се извозват до нашата логистична база до село Стряма, където е нашия централен склад. Там разполагаме с около 2 декара площадка за обработка на отпадъци. Там пластмасовите бутилки и кеновете се балират и се предават на рециклатор, който превръща бутилките в пресованите бутилки, ги превръща в гранулат и ги влага в производството на български бутилки за напитки. И накрая, може да кажете, има повече участие в тази станция, изработката, графиката, разбрах, че има включено повече в тази система. Да, вие се намирате точно върху графита, който е изработен тук. Ние правиме различни графити във всеки град, където правиме представяне на станциите за рециклиране. Тези графити са на известния пловдивски графити артист Стерн и можете да им се насладите през следващите дни. И аз ви благодаря.